Продължаваме с Мирослава Кацарова, както ви казах в началото. Тя има нов проект музикален с филмова музика. Проекта се нарича Синема. Созопол, Лозенец, Бургас и Варна всъщност станаха декор на музиката на Мирослава Кацарова. Само преди дни приключи и краткото и лятно турне. Вижте повече в следващия репортаж. Само преди това да ви кажа, че на 1 август ще има в Пловдив ще има концерт и ще бъде денят за плача с култура, ще бъде заедно с Мирослава Кацарова, така че гледайте и на 1 август. Аз всъщност се връщам съвсем скоро от морето и от изредена с много различни емоции, защото се срещнах с много хора. Това е едно от най-хубавите неща на музиката, че осъществява контакт между хората и те кара да погледнеш върху твоята визия, върху твоите идеи, върху твоите мечти, които са се случили по нов начин. Когато слушаш музика, ти самия създаваш истории, ти самия попадаш в твой собствен свят, в твоето спасение и накрая музиката те кара да мечтаеш, което е най-хубавото. За мен е огромно удоволствие, че имах възможност да работя с различни музиканти. Първо да започна с Христо Йоцов, с Веселин Веселинов Еко, с Мирослав Турийски. Последните двама направиха и аранжиментите на песните от филми, като Криле на желанието, като Говори с нея. Продължих с двамата млади, много различни, в крайна сметка, като саунд, като звукоизвличане, като постановка на нещата, Мирослав Турийски и Младен Димитров. Сега на 1 август ще продължа с малко по-различна формация. Отново имената се повтарят на Мирослав Турийски и Веселин Веселинов Еко, които до голяма степен са идеолозите на музиката от нашия проект. Нашето хрумване по-скоро. И от друга страна, един много любим мой барабанист, който се казва Наско Попов, който този път, той е много поетичен барабанист, много деликатен, много интересен, който ще бъде до нас на 1 август в конюшните на Царя в Стария Пловдив. Този проект вече е в студио и се записва, като той ще бъде смесен с някои авторски песни. Те вече имат други връзки помежду си, други отношения. И за мен е много интересно, че една акустична музика, започнала от визията, от киното, има в крайна сметка свой собствен автономен живот. И ние имаме щастието да експериментираме с това. Мира, какъв филм е музиката, която правите? Филмът със сигурност е много романтичен. И в крайна сметка те кара да мечтаеш и да размишляваш. От тези филми, които когато гледаш, после ти остават въпроси. Така, това беше Мирослава Кацарова, наистина прекрасна певица. 1 август в Пловдив, в който сте в Пловдив или близко, може да отидете на нейния концерт.